Здравейте хора по целия свят, аз съм Ясен 38 на Plays и днес ще играем Minecraft. Доста време съм снимал света си, затова много съжалявам. Виждам, че има хора, които много искат да снимам в него. На това ми бяха писали на стрима, грешен свят. Между другото, не е чак толкова погрешно. Той е един развит свят, който мога да ви покажа един тест, много як тест, който ми е там. Един беше писал 73.com, беше писал, искал да види замък. Тъй като му да снимам да правя нови замъци и да се схачах целия камък. Това е смутания замък. То са ми по-хубави и преди, но това беше в един много стар свят, който отдавна е стрик, като си преинсталирах Minecraft. Това ми е говното, титъри смотани кули, това аз ще го сложих. Да, и вътре няма нищо. Не съм го обзавел. Сега спря да го играя, като почнах да снимам на другия. Нека ви покажа само един готин чест. И като част може също да снимам, стига да желаете. Ще би било приятно също. Това с вами е фирмата са крави. Пълно лайно в къщата ми. Просто това това съм вече. Ето KCSS Play. На време беше питал. Ето. Айде. Нека да ви покажа само един чест. Това е смотаната ми градинка. Ужасна градинка. Това тук е моя чест. Ето какъв отцепен. Ето стакове. Това стак на емералдите, които много яко се намират. Тук най-високо съм на Extreme Hills. Тук имам стари брони, лъкове, кирка, съм се циката ще изчупена. Ловил съм риби. Трябва да правя още рестон блокове. Ето видите, повечето е нацепено така, а баксета ми е повечето Protection единици и Protection двойки. Това е Sharpness 3, Breaking 1 и Force Efficiency 1. А за лъка той е Breaking и Power. Може сега нека се върнем към моя свят. Така, на който ще казали да построя хижа. Което е много възможно и даже е интересна идея. Знам точно къде да я построя. Сега, да спразя малко чиста с дървото. Така, само се кача.Ото не ми се пада отново. Макар че нямам левели, пак не искам да падам. Така, първо нека се взема тия от за идеята, която ми е хрумнала. Даже те ще ми трябва доста. Също така ще трябва да се направя и лияни. Чакай дали имам айрон, за да се взема от някоя дърво лияни. Добре. Нека си го направим набързо. Добре, тази ще ми трябва за друг път. Така, бях казал да се замесва тук в началото на ютубърстването ми. Ама така не се преместих. Вижте, повече сега съм и тук. Обаче трябва да се заселя и да довърша това със стъкло. Това са няколко стака стъкло. И хищи ми се събира това стъкло. Стига де. Не мога да реджа на кръв. Добре, тук аз бях направил една пътечка, която е пътечка. Една просто обикновена пътечка, която ни води към някъде. И това е ето тук. При тази планина тук искам да направя нещо. Тук се направим хижата. Тук е яко място просто. Интересно място за това. Сега, ето тук някъде в полянката ще строим хижата. За идеята, която ми е хрумнала, е някаква ето такава идея. Не знам колко трябва да е високо. Това е хижа. Ама нека го направим на така. Тук птиците много ма дразни. Постоянно го слагам и постоянно ма дразни. Така. Винаги както съм правил. Винаги трябва да се построи скеле. Паси колко грозно изглежда. Ето. На никой не му... Някой е против, така казва, аз няма го слушам. Нещо стои от този блок. Просто се качвам горе. Това колко е 3 блока. Добре.
А пък вече разбрах истинската мисъл от Атанасов, няма да я казвам. Просто ще има колко да ми се сърдат. Тъй, че няма да качвам клиповете, които съм снимал с него, тъй като няма абсолютно никакъв смисъл. Това дърво... май трябва ще го окастря. Тък му се направих таковата. Това дърво много гадно застанало тук. Нещо толкова горска хижа е. Без дървета няма как да стане това хижа. На горния етаж съм го... После ще го правя. Сега. Тук, значи не, това ще го построя върху това там ще построя. На повечето ми планове вече се провалих. Значи основната ми идея беше малко по-различна. Нищо, ще го направя с слабове. Не чак толкова ужасно. После стана ще слабовете и ще го правя вече. Това тук много... Те дървета просто много ма дразнат и накрая вече ще поводя. Така. Аз искам да бъде малко по-така динамично. Добре. Айде. Добре, сега нека да счупим тези слабчета. Стига де. Някой са паса да положите слабове. Аз съм казал, че не са се подготвили никакви материали. Просто така, проста причина, че не ми са подготвили материалите. Стига да някои се стакват. За мен е голяма глупост да се стакват в голям блок. Вижда според мен е голяма глупост. И съм сигурен, че е много голяма глупост. Добре, значи това е, че това промени моята идея. Не, това стои много грозно. Мисля го по друг начин да го направим. И то клипът стане много дълъг накрая. Нещо, че ще построим стълбите, после ще го довършим този клип. Не, на друга страна, защото е по-яко. Да. Това е много тъпо. Как да мина отдолу сега? Аз да строя тези слабове. Не бих да строя по този начин. Много да съм да строя по този начин. Но не го поставя както трябва ли бе. И трябва да спра. Мразя и като стават на блоковете с просто един цял блок. И това много ме дразни. Че така ще го строим. Така извидите, че мен ме харесва. Чакайте. И е възможно закачване. Това така ще го изравним. То пак сега се поставя по един китайски начин. Така отгоре. Така. Ще падна бе. Така. Мен сега лично ми харесва. Плановете ми се промениха малко. Но пак ще го довършим в следващия епизод. И довиждане!